Ако имате деца, няма как да не ви се е наложило преди Рождество да купите поне един от онези коледни календари с 24 вратички, зад които се крият парченца шоколад с формата на елхички, еленчета, ангелчета и така нататък. Като малък и аз изяждах поне 3 такива календарчета, чакайки с нетърпение да дойде утрето, както казват в Банско, за да отворя поредната вратичка и да излапам шоколадчето. Често възприемаме чужди традиции и обичаи, без да вникнем достатъчно дълбоко в техните корени и без да знаем историята им. Така е и с коледните календари. Те навлязоха в нашия бит сравнително отскоро, макар че са тясно свързани с току-що отминалите празници. Нашата църква обаче не отдава такова голямо внимание на дните преди Рождество, освен по отношение на постите. При католиците и най-вече при протестантите Коледа обаче не е толкова тясно свързана с пости, колкото с радостното очакване на благата вест, че се е родил Син Божий. Затова и дните от 1 до 24 декември в западните църкви се наричат Адвент, а католиците у нас им казват Адвентно време. Изразът идва от латинското Adventus Domini, т.е. идва Господ, и обозначава периода, през който християните се подготвят за Рождество Христово. Второто значение на Адвент е да напомня на вярващите за второто пришествие, когато вече няма да има болка, скръб и глад. При католици и протестанти с първата неделя през адвентското време започва и новата църковна година, а не както при нас на 1 септември. Тази първа неделя може да се падне между 27 ноември и 3 декември, тази година, например, беше на 30 ноември. Древните римляни възприели голяма част от гръцкия пантеон, наричали Адвент онова, на което гърците казвали Епифания. В предхристиянско време под Епифания се разбирало не само божествено явление, но и пристигането на високопоставена личност в града, най-вече монархът. За римляните това бил императорът, а първите християни, верни на обичая си да взимат празници и обичаи на езичниците и да ги преобръщат в свой, си присвоили думата Адвент, за да изразят отношението си към Исус Христос. Първоначално в Западната църква преди Коледа също се постило от 11 ноември до 6 януари Богоявление, когато се е празнувало Рождество по стар стил. В този период са били забранени всякакви забавления, танци, празненства и сватби. Чак през 1917 година католическата църква отменя изричното изискване за пости. По днешната си форма адвентното време е познато от 7 век. На латински му казвали Tempus ante Natale Domini – времето преди Рождество Божие. Папа Григорий Велики, седял на престола на Свети Петър от 590 до 604, определил броя на празничните недели на 4, откъдето идват и 4 свещи на коледните венци, с които украсяваме домовете си. Тези свещи символизират 4000 години, които според църковното летоброене трябва да минат от грехопадението до идването на Спасителя. Пламъкът на свещите пък обозначава светлината, донесена от Исус на този свят, както пише в Евангелието на Йоанна. През декември 1839 година протестантски пастор в Хамбург за пръв път поставя в черквата си светилник с 23 свещи, 19 малки червени за работните дни до Коледа и 4 по-големи бели за неделите. Така се родил и коледния календар, възприет по-късно и от католиците. Има 2 вида. Единият брои дните според църковната година, която започва 4-та неделя преди Рождество, а другият е според календарната година и стартира на 1 декември. Най-облагодетелствани са, разбира се, децата. През годините са се нароили най-различни форми на календара, от най-прозаичните с шоколадчета, за които споменах в началото, до саморъчно направени под формата на 24 кутийки, турбички и какво ли не още, пълни с лакомства. Има естествено и за възрастни, с цитати от Библията, малки подаръчета, а за по-малко религиозните и с вицове и шеги. В Германия, откъдето всъщност тръгва обичаят с коледните календари, първият с шоколад се появява през 1958 година, 13 години след Втората световна война. Страната вече се е посъвзела, започнало е така нареченото германско икономическо чудо и хората са жадни за малко повече блясък по празниците и повече луксозни лакомства. Днес най-големия коледен календар в света се намира в Лайпциг. Заема 857 квадратни метра, а вратичките му са 3 метра високи.
Модерните технологии също не са останали назад и вече има приложения за мобилни телефони, които всеки ден преди празника ти изпращат някакво дълбокомислено послание. Друга новосъздадена традиция е да се оформят фасадите на сгради като коледни календари. Така, например, Виенската община всяка година се превръща в бляскав календар и декор за традиционния коледен базар. В област Вюртемберг в Германия пък всеки ден от декември различни църкви отварят вратите си за специални благотворителни акции. Вижте само каква огромна разлика има между западната и нашата църква. Там най-големия празник е Коледа, раждането на Христос, а при нас считаме смъртта и възкресението му за най-великия ден в годината. Католици и протестанти трепнат в радостно очакване 24 дни преди празненствата през декември и измислят какви ли не начини да направят тези дни по-забавни. А ние, ако слушаме отците, трябва да тънем в пост и молитва цели 40 денонощия. Дали пък от тези различия в възприемането на вярата не идват и част от бедите, сполетели страната ни през вековете? Пожелавам ви здраве през новата година, драги зрители, и нека заедно направим България по-добро място за живеене.